Здравейте на всички, аз съм Лам и днес ще играем Майнкрафт. Ще ви покажа ферма. Ако фермата от тук ви харесва, лайк на клипа, абонирайте се. Ако не ви харесва, просто не гледате клипа. Така, нека да започваме. Ейеее! Тичтрак. Така, ето го фермата. Ще да ви покажа. Тук съм забрал семе. Не съм забрал. И ако ви хареса, продължете пак клипа, ви казвам. Така, фермата се започва доста лесни. Аз ще направя някъде само не цялата ферма, защото ми изкара такова. Скъсам нервите да го правя. Защото... Махай се, защото аз искам примерно да сложа тук водата, тя отива ето тук. Ето виж. Първо искам да сложа тук водата, тя отива ето тук. Примерно казвам. И затова аз изкъсах нервите. Така, нека да посеем семената. Ако текстур пака ви е като моя и помисли, че това са семена, също това са семена, де. Само, че това дете отдолу, като черно става така, само, че това няма да ви даде никаква храна. Това е само да покажа, че е черно. Не знам, аз не знам защо, може да не е така. Но, както и да е. Ще гледам колко 15 минути да е видеото, толкова колко съм направил фермата, толкова. Аз май 15 минути я правих фермата, не знам. Но нека да правим фермата. Ето в момента гледате как правя. Ви правят също в Майнкрафт, така. Поначално е доста лесничко. Просто правите по средата една дупка. След това вземате 4 страни, след това до тях слагате вода и 4 страни правите така. Значи това ще го махам, защото там слагам другата част вода. Това зарядно постоянно пада. Батерия 66. Нека да вземе семената. Не там. Там не трябва. И ето вижте както ето това. Това долу дете зеленото. Това не са семена, ето. Ще махам семената. Това не са семена, това не знам защо се сложва. Това е от текстур пака. Но не го мислите за семена, не е семена, не расте. Видях, не расте. И добре, след като сме вече посяли, ето как изглежда формата сега. Виждате ли? Просто... Аз натиснах тук да сложа водата, тя къде отива? Е, това много ме ядосва. Трасте. Трябва да сте направо до нея. Трябва направо да сте точно върху нея. Не на високо, много ниско, защото иначе водата ще отиде на майната си. Ще не някъде трябва. Е, затова. Затова говоря, че ми изкара нервите. Скъса ми нервите. Затова вземаме. Така ли беше вече добре? Ще аз вече забравих как беше фирмата. По средата, така страни. Окей. Не, окей. Как се правеше, бе? Забравих. Хора, имам проблем. Забравих как се прави фермата. Така... Чакайте сега. Това е средата. Така. Сяваме по нея. Така, да, така е. Хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Макса. Хоп-хоп. Защото място в момента имам толкова с място нещо, съм обродил тревата. Ще съм махнал тревата, де. Просто си написах 123. Точно там бях направил една къща. Вие трябва да сте видели видеото. Ако не сте видели, отидете го видите. Кръстил съм го къщата с... къщата на стрите. Беше. Или къщата с лъка.
знам къщата на стрит или къщата на ока. Нещо такова беше. След като сме готови тук, май беше така. Само че 2 блока ли беше? Нека да видим. Като слагаме тук, тук и тук. Добре. Не съм бакал. Не, как беше, бе? Абе. Не се прави. Трак тук. Маха се. Пречат ме. Така ще тракаме тук. След това ще тракаме отвънка. Даваме отвънка. Посяваме тук. След това така. Добре. Видях как е. Точно така, както аз го правил. Какво правя? Аз трябва да чупя. Вижте сега. Не стане. Служи водата. Вижте! Това ме изкарва нервите. Тук съм натиснал. Тук къде отива? Аре, служи водата, бе. Мама дразни това. Какво сме направили така? Вижте! Хора, отказвам се. Поръчи няма да правя такова нещо с вода. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, лектете го. Ако не е така, не го харесвайте. Не се абонирайте за канала ми и чао.